Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Днес ще правим йога флоу, по-динамична практика, подходяща за хора с опит в йога. Започваме в детска позиция. Ще отпуснем седалище към пети. Дишваме и издишваме няколко пъти. И на следващия дъх, когато сме готови нежно, ще вдигнем таза, седалище. Ще опишем няколко вълни с гръбнака, да подготвим гръбнака. Нека на следващия дъх да спускаме таза малко по-надолу към постелката. На изтишване да заоблим, да спуснем и седалище. Продължаваме с вълни. Всеки път спускаме малко по-надолу таза към постелката. Сега на вдишване ще стъпим, ще изтеглим още малко колене във въздуха. Ще се върнем в куче гледащо надолу. Продължаваме с вълни. Сега заемаме куче гледащо надолу, изтегляме десния крак. На издишване коляно към чело. Дишваме нагоре, изтегляме, отваряме към тавана, на издишване отново към чело. Коляно, стъпваме. Поглед напред, продължаваме с ръце покрай ушите, запазваме баланс. На вдишване изтегляме дясна ръка назад. След това дясна ръка напред и нагоре. Спускаме долу до ъгъл. Сега пускаме длани, хващаме с дясна ръка десния палец, изтегляме нагоре. Спускаме десен крак, отваряме гръден кош до Wild Thing и връщаме. Дишваме, теглим нагоре. Пускаме сега коляно, отваряме гръден кош. Връщаме се сега. Прибираме. Чатуранга, дишваме. Куче гледащо нагоре, не издишваме, куче гледащо надолу. Нека да останем тук. Още 2 дъха. Дишваме, издишваме дълбоко. Може нежно да раздвижваме и колене. На вдишване сега повдигаме левия крак, отваряме нагоре. На издишване коляно към чело. Дишваме нагоре. Изтишваме отново към чело и се подготвяме да стъпим. Дишваме поглед напред, ръцете ни водят покрай ушите ръце. Отваряме лява ръка назад, дясна напред, вдишваме. На изтишване, войн 2, изтегляме лява ръка на вдишване нагоре. На изтишване спускаме до ъгъл. Спускаме сега дясна длан, хващаме с лявата ръка палеца, теглим до странична дъска. Може сега вече да пуснем крака, да пуснем, да отворим гръден кош и отново връщаме до войн, спускаме долу, прибираме крака до другия чатуранга, вдишваме горе поглед. На издишване, детска позиция. Даваме още 1-2 дълбоки дъха. И на следващия дъх, поглед напред, стъпваме отново до куче. Дишваме, свиваме колене, стъпка десен лях или отскок. Сядаме долу, продължаваме до позиция лодка. Може да хванем пети, да хванем или пръстите, палците. Сега ще изтеглим отново нагоре. Ще върнем, ще заоблим гърба, ще спуснем назад, ще се върнем напред през люлката и отново ще върнем до лодка. Отваряме лодката, гърба прав държим, отново заобляме, спускаме до рало. Сега ще съберем краката в рало.
И отново през люка ще се върнем до лодка. Отваряме лодката в страни, дишаме. Заобляме гърба, отново спускаме през люка и преминаваме до позиция свещ, който е по-напредно, може да опита балансиращия вариант с двете ръце покрай тялото, покрай бедрата. След това свиваме колене, косваме стъпала, затваряме колене и пускаме сега левия крак, държим с длани кръста, пускаме и десния, вдигаме сега другия крак, пускаме долу. Ако е удобна позицията, продължаваме да плъзваме стъпала напред. Връщаме сега, пускаме прешлен по прешлен, прегръщаме колене към гърди. Залюляваме нежно ляво, дясно, да успокоим гръбнака. Наблюдаваме нежния масаж на кръста, на гърба. И сега ще кръстосаме глезени, залюляваме да стигнем до дъска. Тялото е право, пускаме чатуранга, вдишваме поглед нагоре, куче гледащо нагоре, на изтишване, куче гледащо надолу. Вдишваме поглед напред, свити колене, стъпка или отскок. До поклон, на вдишване отиваме нагоре, столче, на издишване ръце пред гръден кош, пускаме доланите, преминаваме до баланс, позиция гарван, който е напреднал, може да задържи. След това минаваме през маласана. На вдишване отново отиваме до гарван, баланс. И който може продължава до стойка на глава. Ако е много труден варианта, пропускаме, почиваме. Връщаме отново през гарван до маласана. Нека да отпуснем главата, да плъзнем длани, вдишваме, издишваме. И от тук ще седнем. Ще докоснем стъпала, ще дадем почивка на тялото до позиция пеперуда. И сега на вдишване връщаме се горе, кръстосваме глезени, минаваме до дъска, на вдишване куче нагоре, на издишване куче надолу. Дишваме десен крак, към тавана отваряме въздушен шпагат, на издишване коляно към чело. Стъпваме петата, нека да е долу, отваряме до където тялото позволява. Дишваме, издишваме. Връщаме десния крак, изтегляме отново нагоре. Прибираме до другия. Продължаваме с другия крак. Отваряме. Коляно напред, стъпваме. Плъзваме пета до където тялото позволява. Вдишваме, издишваме и връщаме. Изтегляме левия крак нагоре, въздушен шпагат, издишване, пускаме долу. Нека да останем тук един дъх. На следващия дъх отново отскок или стъпка десен ляв, поклон, чело към колене или малко по-ниско. На вдишване поглед напред до столче, коленете свити. Повдигаме на пръсти. Усложняваме позицията, повдигаме сега нагоре, оставаме на пръсти. Пускаме пети, пускаме ръце. Повдигаме сега, събираме ръце зад гърба, повдигаме десен крак, свито коляно, вдишваме, не издишваме, отиваме назад. Войн 3. Дишваме напред. Кръстосваме, поставяме стъпалото върху бедро, връщаме отново напред, пускаме, вдишваме другия крак.
изтягваме назад. Воин 3. Вдишваме напред. Поставяме глезена върху ляво бедро. Прибираме до другия. Спускаме сега до поклон, чело към колене. Вдишваме, продължаваме до столче и стигаме до колянна опора висока. Отваряме гръден кош. Може вече да отпуснем ръце на изтишване, да пуснем челото долу за детска позиция. Даваме си време, колкото е нужно, почиваме тук. След това може да завършим практиката в шавасана за 5 дълбоки дъха. И когато сме готови, излизаме от позицията. Може да направим 1-2 дъха, да си благодарим за практиката, да благодарим на тялото.